Занаваме се без кум, бе. Да, да. А, не, не. Насред едно без кум. Yeah. А, ке намерим. А? Ке намерим, бе. Thank you.
Разбирам? Е, ай, дайте ми! Онзи ми и я не мога да се разстава. Не! Колечка! Не и слова, остане, внимавай! Леко! А, ето това! Ема! И Синджировски не оправи, пани на Синджиров! Ама не слушам, бе, една да Синджиров! Една да таков я не послушам! Ама ти ако слушаш таков ли ти си, бе! Ема, къде си ти не бе? Е, послушай, ти беше бе, бе! А ти не слуша! А ти си казвам, бе! Да, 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 ще оправим всичко, ето, лукто, ще оправим. Таксата, 5 лева. А, така, нямаш проблеми, всичко точно. Е, от два плаша сега. А, така, е, тук на зло. А рецепта ги пишем ли? Там и, не. Таксата от аптеката си ги взема? Таксата не, от домашна рецепта. Домашна рецепта? Нова ракийка, единица по манко, ние трябва рецепта там да, да взимам това, но баба, нали баме? Няма да взимаш нищото. Момчето ти е високо кръвно момче, си дошъл по дискотеки. Няма да пинува вече, няма нека да баща му да пинува, баща му пинува малко. Ходиш по ново дискотеки, баща му няма да мръска на нещо. Това е опрямене. Ти пушиш, али пушиш? Чекай. Ай, бе, намалим цигари. Динка и динка. Намалим цигари. Thank you.
сега ми да стане човек. Па сега да опиташ да ми е бога ракията. Ще опитаме. Иди. Ще те гляваме, вече сигурно гляваме. Е, кръв да ти стане, кума. А? Да, блага. Ajde, sad, Luka, da što je Luka! Ajde! Bojna Luka, ajde!